Да покажем какво има в моята чанта. Има хамстер, който трепери. Да, момент. В моята чанта има възглавница. Вижте, на Ники е. Много е яка. Какво друго има в моята чанта? В моята чанта има книга. Изгубена. В моята чанта има граматика по английски. Какво друго има в моята чанта? В моята чанта има таблет. Вижте го отзад, бял е. В моята чанта има коректор. Вижте го колко е. Също има зарядно за iPhone. Ето го. Най-хубавото. Вижте ми химикала на Сваровски. Има и топка, която се върти. И това, това е за таблет или телефон. Много як химикал. Да, това са привръзки Bella for Teens. Много са готини. Имам сухи кърпички на Lovely. Слънчеви очила, които се слагат така. Много са яки. Те са на марка Stradivarius. Може да си ги купите от мола в Стара Загора. Какво друго има в моята чанта? В моята чанта има слушалки за iPhone, които струват 80 лева. Може да си представите? Струват 80 лева. Има също така и гребен, който е за по-добро разресване. Вижте го колко е як. Има и парфюм на Нина Ричи. Вижте го. Какво друго има в моята чанта? В моята чанта има запалка. Защо ли има запалка в моята чанта? Може би някой пуши. Да. Ето е запалката. Намери не? И пали. Имам гланц на Ланком. Много як цвят. Също така имам лилав химикал. Странно, откъде? И още ни кърпички. Трябва да сме заредени с много кърпички. Какво друго има в моята чанта? Момент само. В моята чанта има кутийка за превръзки и вижте каква е яка. И сега ще видим какво има в нея. Да, има бомбони. Много яка. Какво друго има в моята чанта? Имам още едни слушалки. Вижте ги колко са яки. Също имам и портмоне на Гес. Имам карта за градски транспорт, която не е фалшива. Имам лепенки, които много здраво лепат. Имам карта, лична карта. Да, момент само. Имам карта за Била. Много е яка. Също и за Баумакс. Също и за Макдоналдс. И такава кенвелото. И да, момент. Имам немезил, ако случайно ме заболи корема. Имам и окита. Много са гадни. Ама много помагат.
Имам тесте с бележки. Има и печат. Оле, колко яко. Нали, това е от едно момиче от моя клас. Ако го види този клип, може да разбере коя е. Да. Друго, какво има в моето портмоне? Има карта за БДЖ. Тази година са много грозни. За разлика от миналата, които са много яки. Имам презерватив с вкусен шоколад на паломите. И е с срок до 2016. Имам гривна. Също така, момент само да намеря и ще ви покажа какво още имам. Имам една визитка на един тъпак, който поправя компютъри. Да, бе. Вижте каква визитка от листче. И това му е тъпия номер. Моля, погледнете. Хубаво на камера. Може да му звънете, ако случайно искате да ви повреди компютър или нещо такова. Звънете на този номер. Да. Имам бележка от Паоло Ботичели за една чанта, която струва 42 лева. Това е на Паоло Ботичели, ако не сте видели. И да, общо взето, това е в моето портмоне. Забравих още едно нещо. Този ключодържател. Този ключодържател, момченцето е в мен, а момиченцето е в един приятел. Какво друго имам? Имам копче. Моля, погледнете. Копче. Да. И това е от мен. Това беше.